Здравейте! Казвам се Майя Тунева и съм създател на Link My Cards, платформа за създаване на нов тип дигитални визитки без аналог у нас. Нашите решения работят като мини-сайт и са изключително подходящи за професионалисти като вас. Медицински козметици, подолози, експерти в естетичната грижа. Вижте как може да впечатлите клиентите и да споделите контактите си. Без хартия, без загубени визитки, модерно, красиво, елегантно и функционално. Нека покажем как работят нашите визитки на база конкретни примери. Това е визитката на Анита Илиева, специалист педикюр и терапевтичен педикюр с богат опит, собственик на салони и учебен център в град Велико Търново, основател на Академия Педикюр Експерт за преподаване на професионални знания и умения от специалисти за специалисти. Визитката е адаптирана както за компютър, така и за мобилни устройства. Вижте колко ясно е подредено всичко. Това е снимката на Анита. Това са бутони за бърз достъп до Анита. Те позволяват директно обаждане, чат във Viber, изпращане на мейл, навигация до нейния център, достъп до сайта й, всички ползвани от нея социални мрежи на едно място – Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Чрез този бутон се отваря QR код, чрез който при сканиране визитката се зарежда директно при отсрещната страна. Чрез бутона "Запази контакт", вашата контактна информация се запазва директно в телефона на вашите клиенти или партньори. Контактът ви може да бъде споделен през красива визуализация през всички желани канали – Viber, Messenger, WhatsApp или каквото предпочитате. И това не е всичко. Визитката съдържа така наречените бримки. Това са интерактивни тагове, които наричаме бримки, и в тях могат да бъдат вградени текст, изображения, връзки, всичко, което е необходимо, за да представите себе си и своя център по интересен и впечатляващ начин. Дизайнът на визитката е уникален за всеки. Тук от една страна представяме Академия Педикюр Експерт и постиженията на учебния център, чрез подбрани снимки, текст, линк към повече детайли. От друга страна показваме подробно сайта на Педикюр Експерт с подробна информация за продукти и услуги в сферата на терапевтичния педикюр, каталог за оборудване, инструменти, актуални събития и обучения. Ето обобщение и ползите за вас. Компактно решение. Цялата информация е събрана на едно място. Професионално. Представяте елегантно всички свои умения и постижения. Открояващо. Запомнен сте с красив дизайн сред конкуренти и партньори. Удобно. Контактът ви се запазва и споделя само с един клик. Лично отношение с клиентите. Свързване чрез вашата лична история. Резултатно. Бърз достъп до вашия салон, график за записване на часове. Достъпно, без разходи за хартиени материали. Стилно, показвате, че сте иновативни, различни и в крак с времето. Искате да направите промяната и вие? Заявете своя проект с нас още сега. Работим с лично отношение, професионализъм и усмивка. Работата с нас носи истинско удоволствие. Нека творим заедно.